Обръщам се към Вас, тъй като Вие току-що нарушихте Правилника за реда и организацията на Народното събрание. Колегата Кирилов във времето, в което следваше да бъде вече започнал парламентарният контрол, в 11:06-11:07 направи това процедурно предложение и Вие го подложихте на гласуване. Вие следваше да прекратите заседанието по отношение на разглеждания законопроект и да преминем към парламентарен контрол. Вместо това, Вие в нарушение, вече сме в 11:10, Вие в нарушение на правилника допуснахте тази процедура, което мисля, че строго нарушава правилника, който Вие следва да следите за неговото спазване. Затова Ви обръщам внимание и правя предложение да се отмени гласуването, което току-що беше направено, за да се спази правилника и да влезем в парламентарен контрол. И следващата седмица дебатите и дискусиите по този важен за българите закон нека да продължат. Благодаря. Благодаря Ви, господин Попов.